За що ние, съвременните хора, не умеем да живеем? Потребността го поражда. Потребността. Кое е най-лесното? Кое е по-лесно? Да повториш това, което някой друг е казал, или сам да измислиш какво да кажеш? Разбира се, първото. Да. Детето ви, например, казва, че иска нещо, но вие го спирате. Не. Направи го така, както аз ти казвам. Повтори това, което аз казвам. Децата имат сложен период. Времето за обмяна на опит. Постоянно питат. Защо? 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 Не трябва да те мързи. Отговаряй. Но за тях този период е периодът за оформянето на тяхното съзнание. И може да се окаже, че подходът ни е много грешен. Когато детето ни задава въпроси, вместо да го оставим да мисли, да фантазира, ние му даваме да учи стихотворения на изуст, да преразказва приказки. Детето не може да задава въпроси. Трябва да учи, да повтаря. Детето го учи като папагал, повтаря, и ние сме възхитени от него. Отличник! Ето ти шоколадче! Правим от детето си биологичен робот, изпълнител на чуждата воля. Ще ви задам въпрос. Откъде са най-известните учени, министри, бизнесмени от високи постове? От столицата или от провинцията? От провинцията, мисля. От провинцията. Навсякъде е така. И в Япония, и в Америка, и в България, и в Русия, по целия свят. Независимо от броя висши учебни заведения в дадено населено място, учените са 2% от цялото население. Учен се раждаш. Поет се раждаш. Клюкар се раждаш. Количеството учебни заведения няма никакво влияние върху количеството учени хора. Можем да премахнем всички учебни заведения. И въпреки това, учените ще си останат 2%. Какво исках да ви кажа с всичко това? В първите години от живота му, детето не трябва да бъде заливано с информация, която за в бъдеще изобщо няма да му е необходима. Няма да му е необходима. На детето трябва да се отговаря на всички въпроси. А това е много трудно. Детето задава такива въпроси, които дори не могат да хрумнат на възрастен човек. Какво представлява системата на Норбеков? Системата на Норбеков не съществува. Има просто системен подход за изучаване на мечтите и пътя за тяхното постигане. Как да преодолееш проблемите и как да постигнеш целите. Всеки човек е индивидуален. И вие сте индивидуална. И вие. Всички сме индивидуални. И всеки от нас си има свои проблеми. Индивидуални. Мен, например, ме вълнува как да се оженя правилно. Ето, разбрах преди малко, че и тримата оператори, които ни снимат, са ергени. Те са кариеристи. Сега ги интересува само кариера, кариера, кариера. Семейството ще почака. Това не е правилно. Човек има два крака. Ако развиваш само единия, другия закърнява. И ставаш инвалид. Не можеш да ходиш. Сред нас има и инвалиди, и пълноценни хора. Ние изучаваме точно тях. Какво правят те и какво всъщност трябва да направят. Показваме на тези хора: хей, приятели, има едни хора, успели бизнесмени, които са икономически независими.
Не мислят за пари. Опитайте и вие като тях. Показваме им методиката на успешните хора. Те имат щастливи семейства. А тези тук, ергените, дори не мислят за жени и деца. Тях трябва да ги лекуваме. Лекичко, спокойничко да им обясним, че на света има щастие. Хиляди пъти по-хубаво от това, с което се занимават те сега. Нека се договорим с вас така. И с вас, и с вас. Когато един ден гушнете своето бебе и усетите неговия мирис, аз ще ви предложа всичките пари на света, цялата власт на света. И ще ви попитам, какво ще изберете. Те обаче сега няма да ни разберат с вас. Дори си мислят, че си говорим глупости. А разбрах, че вие имате три деца. Когато ги гушнете, усещате техния мирис и топлота. Ако ви предложа цялата власт и слава в замяна на децата ви, вие какво ще ми отговорите? Ще избера децата си. Ще изберете децата си. Системата на Норбеков е точно това. Тези, които все още не са изпитали истинското щастие, да им дадем тази възможност. А след това те сами ще разберат как се живее правилно. Как правильно поступать? Как дальше? У меня когда-то появился... Преди време срещнах един човек, с който станах много повече от приятел. Много по-близки. До сега не съм сигурен каква точно е нашата връзка. Като по-малък брат или като син, не харесвах в него само това, че е ерген. Съвременен човек. Много интелигентен. Супер интелигентен. Цивилизован. Точно като българите. Понякога ти се иска да ги удушиш за тяхната нецивилизованост. Тяхната цивилизованост се формира за сметка на децата. А за какво ти е такава форма на цивилизованост? Цивилизованата форма на живот без деца е самоубийство. И той беше същият самоубиец, като българите. Защо са ти тези коли, пари, имоти, щом нямаш най-важното? Деца. На него му писна да ме слуша, и се съгласи да му намеря жена. Запознах го с едно момиче. Харесаха се. Но той ме попита, как така ще се женя, без да съм влюбен. Обясних му, че не е нужно. Не е нужно да следваме европейския модел, в който всички говорят, че любовта е в началото на връзката. Знаете ли? Любовта е два вида. Като пролетните цветя и като плодовете от собствената ти градина. Опитай се да ядеш прекрасните цветя. Само ще си докараш домашни проблеми. А това, което си изкарал с пот на челото, е най-сладко и най-вкусно и най-полезно за теб. Истинската любов идва само след упорита работа от страна и на двамата. И на двамата. Скоро същият този приятел, който вече има три деца, ми каза, повечето хора, когато имат проблеми в семейството, когато в живота им вали, търсят къде да се скрият. Търсят чадъри, ъгълчета да се защитят. А ние с моята жена се научихме да танцуваме под дъжда. Това е толкова красиво. А ако все пак двама души са заедно и въпреки това не са щастливи? Значи и двамата са глупаци, които трябва да лекуваме. Това е така, защото всеки от тях не е доволен, че половинката му не е такава, каквато той иска да бъде.
Това е вид мързел. Вие можете да ми задавате въпроса: защо не си такъв, какъвто аз искам да бъдеш? Сега да ми кажете, че искате аз да съм къдрав, сей такива очи, слаб, Аполлон. Ну хорошо, мало что ли вы хотите? Да, обаче аз съм плешив. С такива очи. Такъв съм си. Мога ли да се променя заради вашите претенции? Я могу ли меняться? Не мога. Значи, двама партньори, които са все недоволни един от друг, са идиоти. Которых надо Първо трябва да им обясним, а след това и пръчката да заиграе, ако трябва. Много ви благодаря за това интервю. Аз ви благодаря за тази среща. Благодаря ви за това, че ме поканихте при вас. Не сме се срещнали просто от така. Защо? Все още не знаем. Заради какво? Не знаем. Но се срещнахме. И след време ще разберем. Може пък от нашия разговор да се роди едно дете. Може някой да си зададе ценен въпрос. Един скандал по-малко да има в едно семейство. Стига ми. Значи, не напразно сме се срещнали днес с вас. Дело сделано. Спасибо.